Дами и господа, днес ще играем Агарио. Абонирайте се за моя канал и в коментарите искам да коментирате какви игри да играя. И аз ще си ги тегля, аз играя на телефон, в зависимост от това колко ми е паметта. Сега да започваме. Рекордната ми позиция е трети. Но с един приятел, когато играхме, просто бяхме на първо място. Не! What the fuck? Я да видим позициите. Този дано не ни изяде. Не! О, добре. Този дали е първия до мен? О, чакайте! Не! Ей, не можа. Стига. О, да, този наистина е първия. О! Yes! Изядох му малките 16. О, не, добре. Не! What the fuck? What? Какво беше това? Нямам думи просто. Просто нямам думи. Сега да видим дали ще успеем. Дано този път стигнем. Сега сме 72. Да видим какво ще се случи. Продължаваме. Така. Опа, добре. Моя рекорд от точки е 250. Не знам, не видях дали го подобрих предния път. Просто. Сега да видим. Дами и господа, аз събирам 9999 за последния скин, който е същият като картата и мисля, че можете да се маскирате, така да го кажа. О, този има предпоследния скин! What the fuck? Не предпоследния ми, предпоследния. Не, what the... Fuck. О, бърках се, щях да ви покажа скина, но... нищо. Сега... позиция. Опа, добре!
Сега тук да обира. Опа, добре, не! Добре. Добре. Ние когато станахме първи, имаше една Франция, която нагълтахме много, защото тя се беше... тези трите точки. Не човек. Ужас. До тук бях. Сега да ви покажа скина, хора. 33 станахме този път. Ето скинс. Вижте, че този имаше предпоследният скин. Мисля, че. Гледайте, дами и господа. Да, ето го. Предпоследният скин имаше. От 9650. What the fuck? Аз събирам за този. Спай. Сега да се връщаме обратно. О, къде ни спълна? О, яко, майко. Това е златна мина. Както аз ги наричам. Златна мина. Вижте само. От 70 сигурно станахме 52. What the fuck? 12 позиции надолу. Сега да видим. О, да, добре. Омага! Честно. Ужас. Сега... Не! Този май... Този е от първо до пето място със сигурност. Само, че не мога да видя как се казва, защото е много голям. Сега... 74. 63. What the? Ужас. Ужас. Сега. О, добре. Не, човек. Нямам думи. Просто нямам думи. Ужас. Има някои хора, които изобщо не могат да играят Агарио и понеже не знаят, че като станат големи, да кажем ето такива, че като се ударят в това се стават много малки. И аз така един път ходих бавно и те ме преследваха и аз минах през това, защото бях малък, те се разпръснаха, аз ги изядох и станах трети.
И сега ме изядоха. Давайте игри, защото аз тук имам някой. Следващия клип ще бъде на Майнкрафт сигурно. Ще видя. На Майнкрафт ще бъде със сигурност. Ще започнем почти от нищото. Аз съм започнал да строя само една къща от тръст. Но за сега ще видим. В този епизод, който ще направя на Майнкрафт, със сигурност ще си направя къщата. Или поне ще се опитам, защото аз ви казах, че клипчетата ще са ми около 15 минути. И не знам дали ще ми стигнат да се направя къщата. Но, дано. Кое място? 48 добре. Не! О, добре. Добре. Айде, гълтай. Браво, глътнахме го. Този ми прецаква брутално. О! 13! 12 даже. О, добре. Добре. Това беше добро изяждане. Но съм правил и по-добро. Тук дали ще мина? Не. Вижте, погледнете. Ето това. И сега нарочно ще се пусна в него. И така. Ще изграя още една игра и с това клипът ще приключи. Сега място 70, добре. О, добре, не, добре! Лъта! Фу! Това пак започна да бъга. И не е хубаво. Защото някой със сигурност ще ме глътне. И дами и господа, това ще бъде от този клип. Дано ви е харесал, абонирайте се за канала ми и довиждане.